Аз съм на 55 години, имам семейство с 3 дъщери. И мога да кажа, че съм създал нещо, което мога да оставя след себе си. А в вашите ценности, господин Цветанов, влизат създаването на ГЕРБ и създаването на специализираните съдилища. Гордейте се колкото искате с това, което сте оставили в българската политика. Да пародирате с семейство, ще трябва да знаете, че имате политическо наследство, което беше свързано с грубо подслушване на магистрати, с образуване на дела срещу невинни хора, срещу държане на невинни хора в арести и всякакви други неща. То е също част от вашето наследство. Както и вашите апартаменти в грижа на семейство. Ако давате на българските граждани по един апартамент, дори по ради една гарсонерка, смятам, че те ще гласуват за вас. И знаете ли, че отвличаната бяха ликвидирани, задържана групата, осъдена на всяка инстанция? И как? Заради вашите връзки с част от ръководството на групата. Какво говорите сега?